Толкова съм висока. В Англия времето е чак. Мамо, пет. Чичковите червенотичковичетата. Братука, наша апи, ако се чорна. Дайте ще ме качваш. Сега майка ми ще пее една специална измислена от нея самата песен за Тоника и Виктория от Hell's Kitchen. Поздрави за тях! Дойдохме да пазарваме, манчета правиме, че нямаме. Ще е папа. Много вкусно. Бебешки дрехи, цветя за всички, които се казват цвети. Мляко имаме ли, Алиса? Трябва ни мляко. Добре сте дошли в Таско. Взех. Отивам за мляко, за кисело мляко, понеже майка ми заправи да взима киселото мляко, а ма запомни за прясно. 95 пи само за киселото мляко. И взех мляко. Сега ще взимам пълнички без тя да знае. За себе си, той за мен. Те са 1,30. Няма проблем. Да видим реакцията. Мамо! Без да ме харчва. Ето това всичко в момента аз ще го взимам на ръце. И майка ми ще бъде качена. Какво ма? О, кака! Да, кака. Ела, Алиса. Хора, отивам да взимам една количка голяма, защото взехме много неща. Другата малката количка въобще не стига. И отивам да взимам по-голяма, за да сложим нещата вътре.
Взех тази количка, понеже нямам пари за да сложа и да взимам друг. И за това взех от тази количка, която пак върши работа. Сори. Видеото, което в момента го снимаме, няма смисъл в него. Излишно снимам. Защото няма какво смислено да показвам и да говоря. Просто снимам неща, които в момента ми се искат. Откъде да знам какво снимам. Дори сега като говоря, не знам всъщност какво говоря. Слага останалите неща. Tanem game. Sushi, maruli, banana, pena, papuri. Пълно суши. Любимото ми. Разглеждаме дрехи за сестра ми, които няма всъщност да ги взимаме. Това е хубаво, ама няма да стане синьото. На майтапа заснемах почти съм заснемала шопинг влог.